6. Отново ще го предложим на повече хора, защото в момента гледам, че сме малко. Но все пак имаме няколко човека, които обсъждахме и да го подложим на гласуване в момента от присъстващите. Утре ще го предложим отново на повече хора. Елате. Утре 6! Утре 6! Конкретни точки искане! Конкретни точки искане! Ще гласуваме като сме всички, не днеска. Чакай той да говори. Иване, говори! Филипе, елай си ли? Аз се казвам Иван Панайотов. Отваря съм, не съм представител на никаква партия, нито пък съм внедрен агент на някой, на който и да. Аз мисля, че ние преди всичко няма значение кой ще ни представлява, ако ние имаме ясни точки и искания. И затова трябва всички заедно да пожелаем нещо точно, което знаем, че ще помогне за България. И реално изпълнило. Ама нещо изпълнило. И което би го изпълнявал. И което ти би го изпълнявал. Проблемите тези 20 години идват от това, че хората нямат представителство във властта. И че наокрадаха. Заради това трябва да се премахнат всички бариери. Пред това хора, един човек да бъде избиран за общински съветник, за кмет, за какъвто и да е. Но не само това. Трябва главният полицай, главният прокурор и главният съдия на града да бъде избираем, за да го е страх, че и той има контрол от хората. Освен това, всеки един избираем пост трябва да може да се връща обратно. Тоест, ако ние искаме да го свалим, да го отзоваваме. Също така, трябва всички държавни, всички монополи да станат държавни, вън на ЕРП-тата, вън на всички концесионери, които купаят злато в България, купаят всякакви богатства. Тези пари ще бъдат за нашите бащи за пенсии, за нашите деца за градинки и за нас. Освен това, желаем и граждан да имат достъп до обществените, държавните медии, защото другите медии много лъжат и манипулират. Гледайте да истина държавата. Мисля, че е това. А, само нещо, извинявайте. До край, до край. Само, една секунда. Нещо последно забравих, извинявайте. Много е лукаво искането за намаляне на депутатите. Защото ако са 10 депутати, ще влязат само на олигарсите хората. Не е така, господине. Не е така. Не е така, господине. Когато са повече депутатите, ние ще бъдем по-добре представени и те много по-трудно ще ги накарат да гласуват нещо грозно. Точно така. Когато депутатите се избират лесно, не да има 50 000 лева в банката, да иска държавата да вложим депозит, за да се кандидатираме и да съберем 50 000 подписа. Да. Кой от нас има 50 000 лева? Заради това всеки да може спокойно да се кандидатира. Да няма прах за партиите. Какво означава само 4% иначе си аут? А малките партии нямат ли право на представителство? Като казвам партия, нямам предвид сегашните. Сегашните вън! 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 Партия означава събрание на единомислещи хора. Партия означава събрание на единомислещи хора. В един вид ни също сме някаква партия. Затова да се паднат всички бариери. Така, аз съм за да се гласува. Кой да отиде при парламента и най-специално при президента. Точно така. Да каже нашите искания пред цяла България. Пред цяла България. Не само пред парламента, не само пред президента, ами пред цяла България. Пред всички комитети. Пред всички комитети да представлява Варна. Защото Варна направихме така да се дигне цяла България. Точно така. Абсолютно хора, които не са партийно принадлежни, не са членове на някакви организации, каквито и да било те. Съжалявам, обаче или ще има
И най-вече с парламента, където също мафиоти не управляват. В този ред на мисли, аз конкретно предлагам да се премахне държавното субсидиране на партиите. Да, да се премахне. Да го няма конкретно. Конкретно предложение. Премахване на държавното субсидиране на партиите. Сега, нахвърлил съм някои конкретни предложения. Така, слушай, остави маничко предложенията. Държа някой от публиката, който и да е, да е юрист. Има ли юрист? Така, и второто, което е този юрист, да не е подкупен, моля ви. Този юрист има пари. Добре. Ще намерим юрист, ще има представител юрист, ще има представител. Защото ще трябва юрист, който да ни представлява и с нашите искания да каже дали ще удържат правно. Да. Защото ние можем да искаме много работи, но когато ни удържат правно, губим. Не е точно така. Нищо народа. Ние казваме народното събрание, кое е законно и кое не. Ние казваме. А юристите изпълнява! Така е! Така е! Ние ще кажем, искаме това и това, а пък тяхната работа е да седнат с химикала и на компютъра и да направят как ще стане. А не някой каже, ще може ли. Всичко може, когато народа иска. Така е! Ще ги прочита, помислете и утре евентуално ще гласуваме. Категорично отхвърляме тезата, че партиите са единствения изразител на общественото мнение. Тази теза е основата на политическото статукво. Така, категорично. Да го заявим ли това нещо? Да! Така, защото според сега действащата конституция е единствения изразител. Партиите са единствения изразител. Според сега действащата. Значи, трябва да се промени това нещо. Така. Протестът не трябва да се партизира. Да се партизира, защото ние в момента всички водим една политика. Водим една обществена политика. Ние сме не принадлежим към партии, но все пак водим някаква политика. Правилният израз е, че не трябва да се партизира. Това е правилно. Не се подавайте на манипулация да ви говорят. Не трябва да се партизира. Така. Не правим реформа. Неправилен израз. Реформа означава завръщане към едно предишно състояние. Не правим реформа. Това, което правим ние, преструктуриране и преобразуване. Преструктуриране и преобразуване. Не правим реформа. Спекулират с израза реформа. Спекулират. Така. Следващото нещо, което е. Спешно настояваме за конституционни промени, които са правомощията на това обикновено народно събрание. Спешно. Ние хората. Ние почертавам, ние хората. За Варна, разбира се, че има искане. Промяна, разбира се. Конкретно предложение за Варна. Промяна на закона така, защото да се разшири правомощията на местното самоуправление. Забележете, употребявам израза самоуправление. Не местната власт. Не местната власт, защото властта сме ние. Властта сме ние. Разширяване правомощията на местното самоуправление. Конкретно предлагам нещо, което е изпълнимо и абсолютно може да се случи. Няма нужда. Оставка на кмета. Няма нужда. Това така или ще стане? Това така или ще отиде? Така или иначе? Така. Като се смени статуквото, така или иначе ще се стигне до разследване. Така или иначе ще стигне до арести, хората ще отидат където има място, които са виновни за нещо. Просто в момента нямаме правосъдие, защото цялата система е сбъркана. Цялата система е абсолютно сбъркана. За това. Народният съд ще ги съди. Така. Нещо конкретно също. Продължавам. Спешни конституционни промени. Така, щото да се разшири спектъра на обществените движения и формации, които са истинския изразител на общественото мнение. Съгласни ли сте? Да! Така. Свикване на служебно експертно правителство на професионалните отраслови съсловия. Министрите, в които да не са членове на политически партии и пак да са излъчени чрез вътрешни съсловни избори от самите отраслови организации. Така. И тогава вече, насрочване,
на насурчване. Дайте му мегафон на момчето, че не е за Косово. Тогава вече насурчване за национален референдум да се свикали Велико народно събрание. Допитване до вас. Допитване до вас, всички до нас, дали да се свика Велико народно събрание. А не да чакаме самото Велико народно събрание или президента да избере да реши това нещо. Човек, идеята беше само да се представят тук хората. Да. Идеите ми так. Идеите ми да кажем някой да дойде. То няма нещо конкретно. Така. И тогава вече е разпускане на обикновеното народно събрание. Сега някои въпроси относно референдума. Относно референдума. Слушайте, много важно. Така. Да се избере ли формулировка на първи въпрос. Да се избере ли ново Велико народно събрание за приемане на нова конституция? Да. Не! Не! Защото няма смисъл. Конституцията работи, само трябва да е леко изменена. Ти каквато и конституция да направиш, ако са ни същия властта, за да се измени, трябва да има събрание. В момента... Знаеш как става Велико народно събрание? Ти знаеш ли? Защото аз знам. Трябва да има ново обикновено народно събрание, не, което да гласува Велико не, народно събрание. Не, вярно, пане. Не, вярно. Така ли? Аз не, вярно. Не, процедурата. Не, вярно. Не, вярно. Аз имам конституция, господин. Не, вярно. Тук го пише. Можеш да прочета. Ето я и моята. Държите, ама не сте отваряли. Как да не са, как не съм отварял? Той вече го е казал. А, айде да, айде като толкова се доказаме нещата. Айде, точка, това, което е застрихирано, е са текстове, които са суспендирани. Текстове, които са суспендирани. Ето аз съм го застрихирал, може да се види. Така. Сега. Втория въпрос е много важен. Всички въпроси защитим. Само два. Само два са. Така. Втория въпрос е много важен. Да имат ли право, много моля слушайте, да имат ли право политиците, които са участвали до сега във властта, да се кандидатират за... Най-накрая бях чут. Това беше най-същественото същество. Още един кратък въпрос. Великото народно събрание да бъде от 300 човека. Съгласни ли си? Но по-важното е. Една трета да бъдат избрани пропорционално, една трета мажоритарно и една трета да бъдат от представители на професионалните отраслови съсловия. Да има три пътя, които да дойдат. Три пътя. Това звучи разумно, абсолютно. Както и за служебния кабинет. Служебния кабинет трябва да направи избори. Тоест трябва да има хора, които разбират поне малко от политика. Не може да вземеш един лекар и да му кажеш да прави избори. Не може да вземеш един военен и да му кажеш да прави избори. Ние сме суверена. Ние сме суверена, така е. Обаче трябва да искаме неща, които после изпълнят. Политика на тълпата, не управление на тълпата, защото така задаваме още повече. Ние сме суверена. Ние сме суверена според конституцията. Дали, ама тук не може да се разберем вече втори ден. Така. Ами добре, предложете конкретни искания. Предложете конкретни искания. Ето ви конкретно искане. Искате ли едно конкретно искане? Казвай ли? Искате ли конкретно искане? Юрист ли си? Студент юрист съм. Ами айде, заповядай. Заповядай. Малко пъти в моя желание. Приятели, съжалявам, че не бях от началото на протестите тук, отскоро съм тук. Но искам да ви кажа. Тук виждам искания, които няма как да се изпълнят. Защото народът го иска, трябва да се спомня. Защото вие искате държавен монопол на енергетиката. А това не е ли заменяне на частния монопол с държавен монопол? Не е ли пак монопол? Поне пари не ще идват в държавата. Аз знам, че... Поне пари не ще идват в държавата. Сега имам познати в Германия. Там има над... Там има над 4000 дружества за електроразпределение и хората не протестират за това. Приятели! А колко вземат заплати в Германия? Добре, както искате. Какви заплати вземат? Ебе, както искате, се сърди. Значи, вижте какво. Аз съм байникой. Вижте какво. Трябва наистина да има юристи, които да напредставляват. Наистина трябва да има юристи. Който познава юристи, които биха се съгласили да бъдат доброволци. Ти ли ще ми помениш, бе, приятел? Трябва преди всичко да знаем какво искаме, а пък до това стига вече това. Днеска тук се твърде малко хората. Утре, единогласно е единно като народ, а не някакви... Точно така! При 2000 години от Римски империи... Днеска е четвъртък.
смена. По принцип, ние за нас би било най-добре, ако успеем и преди да си гласуват те старикати сегашните, да се съберат пак и пак да се изберат заедно, само да се разминат столчета, би било добре, преди тя да ги изпреварим и да кажем на президента, вижте какво, ние искаме преди изборите да промените закона така, защото всеки да може да участва и всеки да може да бъде избран и всяка организация да може, ако иска да се кандидатира и да отиде и да си, всяка една част от обществото да бъде представена там и да защитава интереса на хората. За да може това нещо да стане преди да станат изборите, защото те като се изберат един път, ние пак трябва да излезем на улицата, да я кажем и вън, и те да се подават на оставката и така. Избори пак от този модел изобщо. А няма ли да е по-добре да формираме по-скоро конкретни искания, с които да подобрим ситуацията? Ситуацията е такава. Докато ножа, докато ножа е в тях и ние нямаме достъп. Не е така. И казвате, че ние сме суверена. Нека да формираме искания. Ами, нали аз ви казвам. Ние ги формирахме вече. Абе хора, знаете ли как ще ви чакам кефа? Ние умираме от когато няма какво условим на масата тук с Диле. Точно така е. Хората изнемогват. Абе. Така е. Но ние не можем да кажем, дайте ни постоянно на калпак, примерно. Конкретно искане. Ние трябва да направим така, че да не могат цигани и българи, да не могат тези хора да продължават да безчинстват. Това е основното. Ако ние имаме контрол над тях, тогава вече всичко хубаво ще стане. Докато ние нямаме достъп до властта и докато нямаме контрол на властта, всичко е ала-бала и си говорим и просто сини облаци и хубаво слънце. Затова един лист, най-важното. Лесен референдум, лесен достъп до избрани места, отзоваване на депутати, избиране на съдии, полицаи и прокурор, да не се намалят депутати, защото това е финт на олигарсите. Така е. И да имаме достъп до обществената държавна телевизия. Там винаги да има минимум 10 предавания, в които да има отворени телефонни линии, за може да се обади Пейо, Иван и Стоил да каже, вижте кой е. Аз знам, че ви крадете. Може интернет форуми. Може интернет форуми. Да, трибуна. Да, трибуна и ефир. И все това, да благодарим на варненските полицаи, че бяха умни, че са с нас в сърцата си. И ни, да не позволяваме на разни провокатори да се опитат да окървавят или да правят зулуми. Ние сме умни и силни хора и ще постигнем целите. И няма да се откажем. Никога! Всеки ден ще е така! До победата! Всеки ден ще е така!